Здравейте, YouTube, аз съм Илоно и след повече от половин годишна пауза се завръщам в снимането. Проблемът, поради който не снимах, беше, че през по-голяма част от времето нямах компютър. А дори когато имах, ме мързеше да качвам и изобщо да го работвам и това все пак е причината. Мисля да започна завършването си с снимането на 4-те игри на Five Nights at Freddy's. Целта ми е да мина всички нощи и все пак с възможно най-малко фейлове. За бъдеще не съм мислил какво ще правя, все пак ще го реша. И това все пак е информативен клип. Да ви кажа, че се завръщам. Не знам колко е интересувам все пак. И надявам се да ви е харесал този клип. И продължайте да ме гледате. Все пак до няколко дена би трябвало вече да качвам първия си клип. И до скоро!